Здравейте, мили приятели! Честита нова година! Пожелавам ви 2020 година да ви донесе много здраве, много щастие, много успехи и много постигнати цели. Казвам се Вяра Райчева, на 18 години от град Пловдив. Завърших търговската гимназия с профил банково дело, а сега уча в Нов български 2 висшите. Музика, поп и джаз пеене и приложни чужди езици за администрацията. Пея и съм творец по душа. Днес съм изключително развълнувана, защото ще представя моето първо видео в канала ми, а именно как да си поставим цели за 2020 година и как да ги постигнем. Може да ме последвате в Instagram, долу в описанието. Абсолютно всеки един от нас може би има една непостигната цел през 2019 година. Аз си пожелах 2020 година да бъде грандиозната промяна в живота ми, да бъде различна, запомняща се и наситена с много позитивни емоции. Всъщност, аз направих преглед на своята 2019 година и открих кои цели не успях да постигна. И съответно мечтая през 2020 година не само тях да реализирам, а и да си поставя нови цели. Още по-силно желание ми е вас да мотивирам да направите абсолютно същото. Да постигнете своите мечтани цели и да си поставите нови цели. Чрез това видео искам да ви дам цялата си мотивация, цялата си подкрепа и цялата си любов. И най-важното е всички ние да бъдем щастливи. Не съм на мнение и не съм съгласна с твърдението, че човек се нуждае само единствено от вътрешна мотивация. Аз смятам, че външната мотивация играе огромна роля в нашия живот. Всеки един от нас пада духом и съответно има нужда от подкрепа, дори просто от един съвет, дори да е клиширан. Затова това видео ще ви помогне да бъдете по-мотивирани, повече нахъсвани и готови да постигнете целите си. Сега в следващите няколко съвета ще разберете как точно да си поставите цели и как. И така, стъпка номер 1. Нека преосмислим предходната година. Какво постигнахме? Какво не постигнахме? Защо не постигнахме целите си? И абсолютно всички наши мигове. Това е много важно да го направим, за да може да имаме успех през 2020 година. Всъщност, ако ние открием кои са блокажите, кои са бариерите за постигането на нашите цели, процесът на тяхното постигане ще бъде улеснен съответно. Какви може да бъдат причините, за да не постигнем дадените цели? Мързел, отлагане, липса на организация, неувереност, лошо обкръжение, защото понякога нашето обкръжение може да ни влияе изключително отрицателно върху нашето мислене и съответно върху нашето постигане на целите. Ето аз ще ви дам личен пример. Исках през 2019 година да започна да правя клипчета в YouTube, но съответно не реализирах тази цел. Защото ми липсваше всякаква, така да кажа, организация относно техническия процес и се притеснявах дали ще имам време да направя това нещо. Но в 2020 година аз си обещах, че ще поправя тази грешка и чрез това мое първо видео аз вече я поправих. Хора, вземете си уроците от 2019 година, не се вглъбявайте прекалено много в нея, просто си направете един кратък анализ и след него вече продължавайте към 2020 година с нова енергия. И така, стъпка номер 2. Да си отговорим на въпроса, кои са важните неща за мен. Разбира се, за всеки от нас семейството, здравето, парите, добрата кариера са важни неща. Но понеже хората сме различни, всеки от нас има и различни приоритети. Съветвам ви да си вземете тетрадка, планер или нещо подобно и да си напишете кои са за вас важните приоритети и по колко време смятате да им отделяте през 2020 година. След като го направите това нещо, вие ще знаете как да балансирате между различните приоритети и ще бъдете много по-успешни. Изключително важно е да си определите каква ви е мисията през 2020 година. Аз сама за себе си определих да мотивирам хората, правейки тези видеа. И след като вече сме определили кои неща са важни за нас, е време да преминем към стъпка номер 3 – поставянето на самите цели. Всъщност, ако ние успеем да анализираме 2019 година и открием какво ни е попречило да си постигнем целите, ние всъщност
сме готови да се върнем към нашите непостигнати цели и да ги постигнем през 2020 година. Съветвам ви, освен непостигнатите цели, да си поставите и нови цели, защото понякога някои цели не ги постигаме, не защото, примерно, не полагаме достатъчно усилия, а защото в живота има и куп други обстоятелства. Затова просто бъдете много позитивно настроени. Have fun! За всяка цел трябва да има план, т.е. стъпки, по които да се движим, и ориентировачен срок. Например, аз искам да се занимавам с YouTube канал. И съответно аз съм си определила стъпките, по които трябва да вървя към това, като примерно давам различни видеа за вас и съответно ориентировачен срок, примерно да кажем един път седмицата ще качвам видео. Така че всяка цел трябва да си има стъпки и съответно ориентировачен срок. Разбира се, понякога на всеки може да се случи да не може да се изпълни целта в конкретния срок, защото не всичко зависи от нас, има куп други обстоятелства, но важно е да бъдем изключително гъвкави във времето. Следващата стъпка – колко цели да си поставим. Всъщност, според повечето твърдения, не трябва да си поставяме много цели, защото един вид се разпокъсваме и ставаме хаотични. Аз не съм на това мнение. Аз смятам, че всъщност ние трябва да си поставим няколко главни и много по-цели. Защо толкова много? Защото всяко едно постигане на една малка цел всъщност ни мотивира и ни приближава към по-главната цел. А най-голямата цел, може би на всички от нас, и която е общата между всички нас, е да бъдем щастливи. Петата стъпка е именно да планирате. Ако и вие сте, като мен, спонтанен, хаотичен човек, който не обича графици и е така на настроенията и съответно не обича да планира, всъщност ние трябва да се научим да планираме. Аз си го наложих като цел през 2020 и вие, ако сте от този тип хора, и вие си го наложите през 2020 година. Как може да го направите това нещо? Ами купете си органайзер, купете си някакво тефтерче и започнете да записвате. А за тези от вас, които страшно много обичате да планирате и искате всичко да ви до минута планирано, супер, че сте такива. Само че вие трябва да бъдете малко по-гъвкави в различните ситуации и за това към вас бих дала този съвет. Планирайте, но извличайте максимално полза от спонтанните неща. И така, шестата стъпка, която е изключително важна, е визуализирайте успеха. Това какво означава? Всъщност само няколко минути да затворите очи и да си представите как постигате всичките си цели могат да ви направят много по-позитивни, много по-заредени с енергия и съответно вие увеличавате шансовете да постигнете целта си. Защо? Защото вие давате енергия, давате и тласък. Но внимавайте да не се вманиачите, защото ако се вманиачите в нещо, то няма да се случи, хора. Колкото и да се опитвате, вие ще го блокирате. Затова мечтайте красиво, действайте и се усмихвайте. Успехът всъщност се състои в точно 3 думи. Визуализация, действие, постоянство. И така, последната стъпка е именно една от най-важните, а именно контрол. Хубаво е ежеседмично, ежедневно, ежемесечно, вие съответно може да се решите с каква честота, да проверявате дали съответно вървите по пътя към целите си. Ако имате някой близък приятел или човек, на когото се доверявате, би било чудесно, ако взаимно се контролирате, взаимно си проверявате успехите. И съответно това би ви помогнало, освен да имате по-близък социален контакт и да бъдете по-успешни. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, коментирайте, шервайте в социалните мрежи, абонирайте се за моя канал, където ще качвам много видеа, свързани с учение, пътувания и с много различни теми. А сега ви предизвиквам, споделяйте моето видео с хаштаг TeamVяра, където вие ще заявите вашето участие да промените живота си през 2020 година и да си поставите цели. Може долу в коментарите да напишете съответно вашите цели какви са или просто дори да заявите желанието си чрез хаштаг